Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Аз от толкова време не съм правил ремонти, че вече съм забравил как става това. Пишеше, че ще има предмети за Свети Валентин, а пък не са добавили нищо. Все тая. Честит Свети Валентин на всички влюбени и честит Трифон Зарезан на другите. По случай празника днес, ще купя една малка къщичка и ще я обзаведа по възможно най-романтичният начин. А защо малка ли? За да успея да я довърша цялата в днешният епизод. И преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още House Flipper, не забравяйте да стушите лайк бутона, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Също така, който се интересува, може да погледне нашите тетрадки на пакта, линк към тях ще оставя долу в описанието. А сега отиваме в магазина и ще купим ето тази изоставена къща. Мале, надявам се само вътре да няма духове. Така както гледам обаче, дори да има духове, те няма да са най-страшното нещо. Тази мръсотия просто е ужасяваща. Представям ви къщата на Баба Яга. Има паяжини още отвън. Това не ми харесва. Така като гледам през прозореца, наистина е доста мръсно вътре. Ами няма да влизам през вратата, направо я продавам. Уля-ля. Така, това тук трябва да бъде спалнята. Има толкова много паяжини, че без проблем мога да се обеся някъде. Ох, а тези кашони какво да ги правя? Я дайте да ги разкарам набързо. А тук имаме малка кухня с много приятелчета в нея. Качвам се върху кухнята, защото ме е гнус да стъпвам върху тях. Нека видим какво се случва и в банята. Положението е много зелено. Ужас. То още малко трева ще поникне тук. Ау! Какво е това, бе? Според мен тук човек е умрял. Не знам. Окей, ами да се захващаме за работа, защото наистина има доста заправене. Няколко минути по-късно, стаята вече изглежда направо приказно. Този тъмно-розов цвят, или по-скоро лилав, не знам, не мога да го определя, но адски много ми допада и стои невероятно с бялото около прозорците. Така, време е да започнем да обзавеждаме. Тъй като тук ще се яде, трябва да сложим една маса. Сега остава да купим два доста стилни стола, които отново клонят малко към розовото. Ето така, един от там и един от сам. Ще добавя един малък шкаф за обувки точно до входната врата. За жалост той не се предлага в розов или червеникав цвят и затова избрах белия. Тук ще поставя ето този огромен шкаф, който е в същия цвят като повърхността на масата. Така, тук ще сложим една закачалка, въпреки че имаме няколко точно до вратата. И последният шкаф, който ще добавя, е ето този тук. Харесва ми как тази част от кухнята е с по-тъмни цветове, а пък тук в коридора е с бяло и с сиво. След като закупихме основното оборудване, е време за детайли, които обаче вие ще видите, когато са готови. И така, вече от половин час снимам и съм готов само с една стая. Нека ви я покажа сега. Първото нещо, което ще забележите, е ето тази стелка Welcome, която също е в розово. Срещу нас имаме закачалка, огледало и лампа. Тук шкафчето за обувки, този шкаф, на който имаме цвете, книга и картина. От другата страна съм наредил същите неща, само че различна книга и картина и, както виждате, са обърнати противоположно. Тук на масата съм добавил една ваза, добавих две малки килимчета под масата и сложих ето тази готина лампа. Също така съм добавил още лампи ето там и съм добавил картина на тази стена. Добавих една завеса ето тук. За жалост нямаше как да сложа две завеси тук, защото не ми позволява и затова на останалите прозорци просто наредих шторички. И не знам дали забелязахте, но нямаме лампи на тавана.
Лампите, които ще се ползват в тази стая са ето тази, тази тук и тези двете. Ох, мамо! Много яко изглежда обаче. Как мислите вие? Тези светлини са направо брутални. А сега е време да се вземем и с спалнята. Мале, каква кочина е! Наистина не исках да я правя чак толкова ярко червена. Обаче друг цвят в магазина няма. Но какво да се прави, и така ще стане готина. Нека започнем с обзавеждането. Мамо, ето тази спалня ще седи брутално. Добавям едно нощно шкафче тук и още едно от другата страна. Всъщност знаете ли какво? Имам по-добра идея. Ето така смятам, че няколко хиляди пъти по-добре. Единственият минус е, че тук няма да има нощно шкафче. Но пък съвсем спокойно тук ще мога да сложа един гардероб. Тук добавям ето това, а пък гардеробът ще бъде ето този. Малко странно седи, защото е точно вратата, но няма какво да направя. И така, ето че нашата стая е готова. Този път изобщо не ви предупредих, а направо си сложих детайли. Както виждате, на абсолютно всички прозорци съм сложил шторички. Тук имаме зафеси, имаме една нощна лампа. Имаме DVD плеер, две снимки и това е. А, и огледалото. Сложих две лампи на тавана, защото трета няма къде да сложа. Ето така. Естествено аз няма как да легна, за да видя горе-долу как ще е гледната точка, а в момента съм клекнал, но не пречи. Да, още веднъж, това е нашата спалня. За първи път използвах червен цвят и мисля, че стана брутално. Така. Време е да се захванем и с ремонта на кухнята. И така, пребоядисахме, обнових плочките със същите и сега трябва да купим оборудването. Този път обаче ще започнем с хладилника. Направо идеално. С един клик купих всичко необходимо. Да ви кажа честно, това са основните неща в кухнята. След като добавим обаче детайлите, ще бъде много по-яко. Да, със сигурност така кухнята е доста по-приятна за гледане. Имаме кафе машина, разни джунджурики тук. От тук също, water heater, малко храна, котлони, абсорбатор и това е. О, и кошчето! И сега е време да се вземем с най-елементарната част от къщата, а именно панята. Така, ето че сме напълно готови и с банята, която цялата стана в бяло. Нека още веднъж си припомним как изглежда къщата. Това е основната стая. Тук имаме тази доста червена спалня, след което готината кухня и накрая бялата ни баня. Отнело ми е 1 час, 1 минута и 14 секунди, за да направя тази къща. Нека видим за какви пари ще я продам. Предлагат ми 55 000 долара, което значи, че ще имам печалба от 21 000. Нека предложим 4 000 отгоре, ето така, за да направим печалбата от 25 000. Или пък да я откажеш и да си остана със същата печалба. Прекрасно! Рафаел е съгласен.
Благодаря ти адски много, няма как да откажа тази оферта, приемам. Ами пичове, до тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесало, ако е така не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!